Зад океана започна серийното производство на модела Saturn Vue Greenline 2 Mod Hybrid. Първият света сериен SUV с предно предаване, използващ хибридната технология на General Motors с два режима на работа. Той беше показан като концепция миналата година в Детройт и много бързо се качи на конвейера. Конструктивно това е брат-близнак на познатия у нас Chevrolet Captiva. Освен по надписите 2 Mod, зелената версия на Saturn Vue много лесно се разпознава от обичайната по специалните лети джанти, по хромираните дръжки на вратите, по накрайницата на ауспуха и по долната част на броните. Задвижването на Saturn Vue Greenline 2 Mod Hybrid става от модерен бензинов 3,6 литров V6 мотор. Той има система за регулиране на фазите на газоразпределение VVT и работи с директно впръскване на горивото. Монтиране са системи за рекуперативна енергия, получаване при спиране, за загасване и автоматично палене на двигателя дори при минимален престой и за изключване на част от цилиндрите. Всички системи в автомобила са настроени така, че да потребяват минимално количество електроенергия. Технологията 2 Mod Hybrid е резултат от съвместната развойна дейност на BMW, Daimler Chrysler и General Motors. От името й става ясно, че режимите на работа са два. Първият се използва при градски цикъл на движение и при движение с ниска скорост. В този случай автомобила се движи само с електроенергия, само с конвенционален мотор или комбинирано. Вторият режим се използва при динамично каране. Тогава двата агрегата работят постоянно в тандем. Затова никак не е чудно, че Saturn Vue Greenline 2 Mod Hybrid се ускорява от 0 до 100 за 7,3 секунди.